Здравейте, дами и господа! Аз съм Ираклис БГ и днеска играем Танк онлайн. Да, много яка игра. За вие може би я играете, много малко хора. Ако клипа прекъсне изведнъж, много се извинявам за това. И нали, това е като играта. Това е моят танк. Аз съм правил тук нещата. В момента гледам какво да купя. Защото съм събрал доста парички, както виждате тук горе. Но аз мисля да спестявам за едно много хубаво нещо. И това. Не съм много добре. Еми, дали съм и в битка? Например, в този мап. Сега чакам да заради. Може да стане малко бавно. Е супер играта. Едва ли вие играете? Какво друго за нея? Хубавичко. Струва се. Какво друго да ви кажа? Кажете някаква игра, на която искате да снимам. И е готово. Ще стане работата. Доста бавно зарежда човек. Дали да не е прекъсна тази част от клипа? Много се чудя. Фари няма. Оф. Ще забравя да проверя тук дали е пълно. А сега не е станало пълно. Хора, ако искате на спиднет клипа, защото тук май ще има чакане. Но по мен сега не ми се занимава. Това е, бъгнахме. Хора, май... сети са! Извинявайте за силния шум. Но... Хора, спре. Не искам. Може да лаги и затова се извинявам. Да, дошли са лаги. И дори аз вече не мога нищо, просто лаги. И оправи се. И това е цяла играта. Тук не реши да ми лагне. Но много интересно. Мога да се правят танка, да сменяте цвета. А другите епизоди ще ви кажа. Ако искате да продължа в тая поредица, поне 50 харесания. Нека се бъда. Свърши битката. Добре, сега от другия двор. Доста като се беляза. Нали това е съм флаг, има и другите традиционни. Нали ги знаете, някой да обяснявам. И това ме разфасовах. Той ме разфасова. Той ме разфасова. Няма го правя много дълъг клипа, тъй че ще го видя. Не сме малко се разпърля. Сега да първа само колко да ви покажа. Той е мап много прота. Много нищо. Много по-добре така е много нищо. Направо призеха базата. Всичките са не събрали тук. Че между другото не трябва да стои баш около близо. Бъдне ли глава края с мен. И... Окей!
Shit! Не знам сега вече. Тук нататък как ще върват нещата, но преди ще трябва да играя в други мапове, защото в този има много хора, където са специалисти. Аз пък не съм баш толкова. Трудно се дигат тук левели. Да, знам, че ме обстрелват. Аре бе, човек, един шиван танк ли му оцеля? Извинявайте за псовнята. Сега, ако тук не го оцеля, ще гътна. Моля! Секси. Човек. Не! Моля, достай го ми! Затова не искам да играя с тази глава. И танка. Вече тук са много силни. Сетне да убия някой. Нали тук са... Има различни неща. Пускат се диаманти, хел... Диаманти са парите. Което събля техния спам, което не е много добре. И един тях ме забеляза. И то с нашия флаг. Тук бъде съм тъп, че не взех флага и да бягаме. Майко. Бъде тук зад един. Лаги. Не трябваше да го слагам при спит. Иначе сега дрифта. Опа. Това е с цял играта. Не успя да го взема. Явно не го взе гътна. Или дава повече демидж, като биеш. Всеки ден ти дава нещо ново. Мисля това да бъде сега първоначалният клип. Ако искате да продължа поредицата на тази игра. Че изпуснах да нещо. Кажете, пишете. Какво друго да ви кажа? Това беше от мен за сега. Чао!